agora para me pagar. Já ficou o cão. Não, mas eu fiz o café. E ela foi só o que fez o café? Dois. Pega. Vou ganhar até agora o café. Vamos. Acama, calma, calma. Сега ще го бутнем нагоре, да? Дай го запаля. Thank you.
Добре, бе. Къде го другия метак? Другия мичо къде? Много газ ти да пробваме си две бахто. Чакай. Давай, освободите му, така го закрим, бе. Чакай, добър не. А? Докът се изравни, Симеоне. Чакай, чакай, наскоро. Скоро. А? Тук ще може да тръгнеш? Да. Добре, дай пробвам. Нищо бутнем, защото аз съм. Петко Рохо не мога да тръгвам.